becomes a demon. Cannot stop what I become, 'cause if I don't shoot first then they will. I said don't try and test me, my son. Yes, I am talking to a demon who said I don't trust in them. Do what I say, just pretend you don't know what to believe in, 'cause if the weak are dependent then we can't. Немският пилот Георги Василев, който в този момент е в предстартова зона и всеки момент ще бъде поканен на старта. Хора, който подкрепи това състезание много сериозно, виждам го на всякъде. Заповядайте, момчета, заповядайте от отбора. Всички, които карат за D&L Racing и всички от екипа на D&L Racing могат да заповядат тук. Второ място за отбора на организаторите АСК Пулсим Сливен. Много моля всички пилоти и добре познатите лица на организацията на това състезание да застанат тук, където им е мястото. Много ви моля. Господин Чолаков, мисля, че там ви е място сега. Председател на клуба, господин Чолаков. Господин Димитър Чолаков, ако присъства и той тук, всичко е точно. Владя ли, Боже мили, не знаех. Господин Чолаков, заповядайте и вие, много ви моля, за да можем да поканим на най-високото място на подиума представителите на отбора победител тук, Jordan Racing София, дами и господа. Много силно представяне тук, бяха безапелационни и наистина заслужава адмирация техното представяне. Нека купата отива при Jordan Racing за победителите в футболната надпревара. Дами и господа, сега ще помоля всички участници, които бяха наградени или които не бяха наградени, но бяха част от това състезание, да заповядат тук за обща снимка. Много моля всички пилоти, независимо че са без състезателните екипи, тези, които по някаква причина са напуснали състезанието, и тези, които са от организационния комитет, както и официалните лица, да бъдат така добри да заповядат за една обща снимка. Това е нещо, което остава в историята. Благодаря на колегите журналисти, ще имате възможност да си спомняте за тези прекрасни мигове, които изживяхме всички ние вчера и днес тук, в сърцето на Планинско Българска. Уважаеми приятели, с това приключва